не жена, пък и се опитва да иззема някакви мъжки функции, тогава също не е много приятно. Нали? Ами сигурно, защото Абе, се мъже, защити. жени, дайте да поговорим за деца. Ще бъде детска планета. Да, ще видим дали ще е детска планета, защото това, което предстои сега да ви представя, е всъщност вече не е дете. Става въпрос за едно момиче, вече жена, която някога наричаха детето чудо. И в събота на маскирания певец аз чух едно предположение, мисля, че беше на Ники Кънчев, да, че зад образа на една от маските се крие Крисия. И нашите репортери, разбира се, веднага се втурнаха, за да я открият. Нека да видим какво тя си е казала с Марти. Едва ли си е признала? Тежи ли славата? Понякога не ти ли си иска да си просто един човек от тълпата, а не Крисия, която всички познаваме? Това е факт. Да, тежи. Тежи, но се справям с тежестта, така да го кажа. Старая се да се справям с всичко, с всякакви трудности, да просто да гледам напред и само с усмивка на лице. Повечето момичета на твоята възраст се стремят да изглеждат така по-големи, някакси по-провокативно, докато ти определено бягаш от този стереотип. Защото знам, че след, например, 2-3 години няма да имам избор, няма да изляза по някакъв анцунг или без грим или нещо такова, защото нормално растем и всичко това. И аз се старая даже да стоя на годините си, на които съм. И просто обичам да съм си детенце. Смяташ ли, че жанра музика определя, да речем, стила на обличане или дори характера на човек? Не, ти може и да пееш най-мрачната песен, но да си с бяла рокля. Няма никакво значение. Важно е тук какво чувстваш и какво излиза. Например, дали пееш, дали танцуваш, как се изявяваш. Много зависи. Да. Преди да кажеш, Илиян, само искам да кажа, че този синдром, който се наблюдава при някои много талантливи деца, като Крисия и Кристиян Костов, в момента се сещам на първи прочит, защото на него му се случи абсолютно същото. Те стават световно известни, не просто известни в България. Тя беше на детската Евровизия. Да, тя доведе в България детската Евровизия, спечели така. И тези хора, наистина, деца, стават много популярни в цял свят и това не на всички се отразява много добре. Крисия на мен ми изглежда добре, вече така доста се е разхубавила. Надявам се да успее да се пребори с това нещо, защото сигурно не е никак леко. Кристиян споделяше, че има проблеми. Има бърнаут, преживял, точно така. Знаете ли, когато говорим за световен шоу-бизнес, не можем да не споменем световни звезди, които стават изключително популярни като деца. Хрестоматийният пример за човек, който не се е справил с добре с славата е Маколи Кълкин. Но, например, Дрю Баримор, знаете... Майкъл Джексън също. Да, Джексънс 5. Всички те стават известни още като деца. Специално за Дрю Баримор бях чел, че тя до 13-та си година е прекарала 2 години в клиника за лечение на зависимости. Защото тя още от много мъничка започва да се снима в голямото холивудско кино. И, примерно, Бритни Спирс и Джастин Бибър, който сега също имаше някакви проблеми последните 1-2 години. Така че аз се възхищавам на деца, които успяват да се преборят с това нещо, защото когато говорим за тежи ли славата, това звучи малко клиширано, нали? Че може би те спират хора по улицата. Ти се замисли как се отразява това нещо на една детска психика и колко е трудно. У нас е много по-лесно, отколкото за звездите навън. Въобще цялото отношение към популярните хора у нас не е като към популярните хора по света. Ако питате мен, слава Богу, но това прави задачата им малко по-лека. Едва ли кой знае колко, не мога да си представя на тези години какво има на тези деца. Дали тя след тая песен продължава да се изявява активно, пеейки? Тя сега учи музика в музикалното училище. Тя няма песни, които да... Искам да кажа нещо, което... Има един период на пауза. Сега, тук мисля, като я слушам, аз направо съм изумена от мъдростта и дълбочината на разсъждение, което очевидно не е само нейно дело и на нейните родители, предполагам, и семейство. Защото ти виждаш това момиче, което наистина беше супер популярно, как то съзнателно... Тя изчезна, ето Юли пита. Къде е? Изявява ли се? Пее? Тя се изявява световната съзнателно отдръпване. Няма чак световна сцена. Няма такива неща. Тя се отдръпнала от медийни изяви. Дори от интервюто. Това е едно от първите интервюта, които аз чувам и виждам от много дълго време. Съсредоточаване в сериозно музикално образование. Тя в момента учи в Любомир Пипков в музикалното училище. Виждаш едно момиче, което просто си дава сметка, че трябва да се свие и да забрави онази слава и да мине един
етап на затишие, след който да надгради. Много е ценно. Аз съм сигурна, че това е благодарение на родителите и мисля, че тя ще има голяма кариера от тук нататък. И основното нещо да не бързаш да порастваш. Да изглежда като момиче на нейната възраст, като едно интелигентно момиче на нейната възраст, което ми прави изключително добро впечатление. Момиче, което вдигаше цели стадиони на крака. Ако ти тръгнеш в тази посока, можеш големи грешки да направиш за развитието на таланта. През лятото тя пусна едно изключително сладко парче с много сладък и готин клип. Във връзка с това, което Юли се чуди, се само да ви кажа, че си действа и прави хубави неща. Да. Браво, поздравяваме всички и се радваме. Успехи желаем на Крисия. Сега виждаме една реклама и веднага след това... Je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel.